Следващата песен ще помолим колежките да останат с нас да пеем заедно, както и всички вас. Колко нощи аз не спах, колко други извървях да се върна. Колко песни аз изпя, колко мъка и живя, да се върна. На моята глобна страна, майката моя и жена да прегърна. На потрудното небе, чака моето дете, да се върна. Неизвестен да умра, ще се върна. Моята хубава страна, и тревата, и пръста да прегърна. Нека стана страх, че свят, нека вятъра позна да ме прегърне. Нека родните поля да ме срещат с песента, щом се върна. Уважаеми господин Радовски, искам да ви уверя, че тук в Червен бряг има най-прекрасната, най-чудесната, най-адекватна публика. Това го заявявам аз като секретар на това прекрасно читалище в Царево. Уважаема публика, разрешете ми да благодарим с нашите аплодисменти на господин Радовски за това, че с голямото си сърце и голямата чудесна идея тук на сцената на читалище в Царево да чуем Ян Пауърс Voices.
Тези прекрасни момчета, господин Радевски, искам да пусна една малка информация. Позволете ми, преди малко получих SMS от Golden Mayer. Искат да направим нова поредица филма Тримата мускетари, като аз играя Д'Артаньян. И така, момчета, да кръстосваме шпаги! Позволете ми, приятели, да подаря този скромен букет от всички вас, уважаема публика, на тази дама, която ви доведе. Завесела! Тази, след която вървяхте, за да стигнете сцената, тук в Черен бряг. Весела, тези прекрасни цветя са за теб. Организаторката, ако ви следи за нея. Мъже, позволете ми да я целуваме. Това беше, уважаема публика, радвам се, че бяхме заедно. Може ли да ви откаже човек? Благодарим ви!